Здравейте! Аз съм Биляна Йотовска и днес ще ви приготвя спагети с пилешко месо, като за целта ще използвам любимата ми слим паста спагети, която е изключително здравословна и нискокалорична. Не съдържа глутен, има 0 въглехидрати и е подходяща за вашият здравословен режим. Ако искате да влезете във форма, слим паста спагети. Ще използвам пилешко месо, лук и малко зеленина. Като за да стане нашето ястие по-пикантно, ще добавя доматено пюре. Ще нарежа месото на купчета. Можете да го оставите или на цели филенца. Слагаме го в единия край и е време за лукът. Тях ще накълцам наситно. Магданоза и базилика можете да накъсате. И да се отправяме към печката. Ще сложа месото и лукът заедно. Когато са почти готови, зеленината. Време е да добавя подправките, щипка къри, черен пипер, сол и щипка любов, разбира се. Време е да измием спагетите на хладка вода. Докато пилето се готви, ще загрея спагетите в отделен тиган. Междувременно ще добавя доматеното пюре и след минутка ще изсипя спагетите при пилето. Така те ще поемат достатъчно от соса и ще станат още по-вкусни. Нашето здравословно ястие е готово. Слим паста спагети е изключително нискокалорична и съдържа 0% въглехидрати, затова е подходяща за вечеря. Ако не знаете, аз ще ви кажа, че в слим паста спагети се съдържа азиатското растение корен от конджак, което е много богато на фибри. Подходящо за диабетици, без глутен, без въглехидрати. И уха е страхотно!